Слава бъде на Господа. Днеска с Божията помощ искам така да прочета два стиха и после ще кажа темата. В Матея 22 глава 32 си казва така: Той не е Бог на мъртвите, а на живите. Става дума за Бог. Бог не е Бог на мъртвите, а на живите. В 1 Коринтяни 15 глава 19 си казва така: Ако само в този живот се надяваме на Христа, то човек сме най-много съжаление. Сега дума вижте си така нещо, което е важно. Темата ми днеска не се ще учи. Той не е Бог на мъртвите, на живите. И наистина така. Ще ви кажа, защото при него, когато говорим на хората за Бога, много често правят асоциации с едва ли с смъртта, с края. Има се моменти, когато разговарям на хората. Млади хора говорим за Бога и като пари. Ние си млади хора, нас сега се живее. Едва ли не. Вика, аз не говоря за смърт. Аз се говоря за живота. Хората мислят, че Бог ще ни трябва и не като се усетят този свят и накрая, като станат пътници хора, тогава ще им трябва Бог. Това е една голяма заблуда. Сега, Бог е жив и реален днес и сега. И ако човек не го разбира това нещо, да даде своята нужда, ще пропусне вечността. Защото някакъв път казваме, като остаря, тогава ще търся Бога. Но виж сега, никой не знае колко му са дните. В псалмите Словото Божие каза: в Той търси са времената ми. В Той каза преката на Бога, живота на всяка човешка тър. Бог е послал граници, които човек не може да премине. Така че важно е човек на тази земя да потърси Бога, да го намери и наистина да има тази увереност за бъдещето и за вечността. И това е нещо, което мисля, що казвам, след такъв слово, какви челно да ми сега каза Съне Соломон в Екклесиаст. Преди да преминем към тази история, която четем в Матея, тук Соломон каза така, вижте. Екклесиаст 8:8. Няма човек, който да има власт над духа, да го задържи, нито да има власт над деня на смъртта. И в тази война няма уволнение. Ние може да правим много сметки, може да правим много наистина неща, които да си имаме. Това е в периода, в който сме на тази земя. Никой не знае кога свършва всичко. Но разбира се, не трябва да мислим толкова носталгично, но реално би трябвало да имаме ясно съзнание, че живота, който живеем, той има начало, има и край за тази земя. Да има вечност. И ако човек пропусне вечността, това е, значи съм пропуснал всичко. На тази земя може да живее много щастлив. Може да има всичко, но в крайната, когато всичко свърши един ден, ще отиде в ада, за жалост. И тук си че в Екклесиаст 9 глава, това са два много важни стиха, 4 и 5 стих. Защото за онзи, който е след живите, има надежда. Поне живо куче струва повече от мъртва лъв. Защото живите знаят, че ще умрат, а мъртвите не знаят нищо, нито имат запрет награда, поне спомен за всяки забравен. Сега, тук се поставя живите и мъртвите. Казва, блажени тези, които са живи. Сега, за кои живи става въпрос? Сега не ще кажа за всички раждани става въпрос. Не. За тези, които са повярвали в Господа. Това са живите. Другите, те са мъртви греховете си. Това е самата истина разбител. Помните, когато Буда си се върна при баща си. Баща му какво казвам? Мой син бе мъртъв и оживя. Изгуби се намери. Ефесяни 2 глава 1 стиха така: и съжива, с когато бяхте мъртви, ще спращате пред своите грехове. Виждаме, че наистина, когато Словото Божие казва, че има надежда за живите, тук става дума, че има надежда за тези, които са повярвали в Господа. Не просто само си жив за земя. Защото ти може да бъдеш жив за земя, а да си мъртъв за небето. Коя е ползата? Ще живееш дните си и не ще отидеш в земя безславно. Вижте, ще почна да те са малко носталгични, те стихове на извинявай, това е почне слово, което да го знаем. Псалом 88, 10-12 казва така: на мъртвите ли ще покажеш човеца, умрелите ще станат, ще те хвалят. В гроба ли ще се прогласяват твоето милосърдие и в твое място на погибелта, верността ти. Ще знаят ли в тъмнината, че човек си дела и правят ти в земята на правата? Няма как. Човек отиде от тази земя и се надява, че там ще получи някаква милост. Едва не на тази земя ще живеем без Бога, там когато отидем, ще им какво ще става. Но няма какво да видим. Защото днес е времето. Евреи 15 казва така: ако не чуете гласа му, не закоревявайте сърцата си или не се правите, че не го чувате. Сега, човек може да бъде, че не го чува, но и не нам стане жалко. Ще чуе при Бога и Бог ще му покаже ясната картина, колко пъти в живота му е благословен на човека и колко пъти те е отказвал. Тогава, че няма възможност да се оправдава. Псалом 115. 25 казва така: мъртвите не хвалят Господа, нито оние, които са в мястото на мълчанието. Сега, времето, което имаме да хвалим Господа, което да търсим Бога, е днес и сега. Не казвам днес, защото утре не знаем, утре не е в нашата ръка. Ако Бог благоволи, ще има един, ако не, няма един. Така че всичко е в ръката на Господа. Но,
християните имат надежда, защото Бог е жив и Той също е днес. Когато ние разсъждаваме Словото Божие, винаги разсъждаваме в контекста на цялото Божие Слово. Бог е жив, Той също е днес, Той не се е променил. Много пъти, знаете, аз съм се възхищавал в Стария Завет, когато чета, най-вече в битие, в Исусовото битие, историята само с апостолите там, с тези, им предвид, патриарсите. Наистина, колко неща са преживели евреи тогава. После в Исус, когато Бог върши чудесата, и виждаме колко много чудеса направи Бог, над 10 чудеса, и накрая злични името върне на 2. Беше с тях, като облак, денем, беше огнен стълб. Това беше едно живо общение с Бога. И се възхищавало, наистина, на това често време. Но цялото това поколение, което видя всичко, остана по стената. Що? Защото не вярваха. И днес има хора, които наричат себе си християни. Има хора, които казват, аз вярвам толкова много години, че аз съм билят преди време, примерно. Хора съм на църква някога. Вижте, много е важно Исус да живее в тебе. И аз съм казал много пъти, не е важно кой притежаваш ти. Важно е кой притежава тебе, сърцето ти. Това е важното. Всички неща, които ти на тази земя, те са преходни. Дали си много богат, дали си много беден, това не е значение. Значение Христос да бъде в сърцето ти. Сега, Соломон казва, защото за онзи, който е след живите, има надежда. И коя е надежда? Вижте, в Словото Божие, в Йоанна 11 глава, това се знаме нашия Господ Христос. Когато Исус Христос беше пред гроба на Мария и Марта, на Лазар, тогава Мария и Марта, двете сестри, имаха леко упрек към Исус Христос. Казаха, ако ти беше тук, Лазар няма да живее там. Но, виж кога Христос каза каза сега. И си рече, аз съм възкресението и живота. Който вярва в мене, ако и да умре, ще живее. И никой, който е жив, вярва в мен, няма да умре до века вярваш това. Вижте какво става. Няма да умре до века вечността. Сега дума, Исус ясно заявява, този, който вярва в него, просто няма да умре. И преди не казва някой, умрял от Равалса. Виж сега, ако си учил той свят като християнин, той е учил при Бога. Но ако учил без Христос, отива в ада. Това е реалността. И понякога наистина хората с лека ръка казват, от Равалса, преминаваш болка от Равалса. Ако човек преминава по тази земя, знае какво го очаква, с четири как ако мога ще бяга към Спасителя. И ако днес Бог забавя времената, забавя именно точно преди това, той знае кое е приготвил в небето и знае кое има там за дявола. Словото Божие казва, че ада е създаден, направен за дявола и палните ангели. Така казва Словото Матия 25 стих. Обаче за жалост тези, които отвърлят Господа, тези, които отвърлят Спасителя, ще бъдат там. И то не е за един ден, за цяла вечност. И накрая не Словото Божие казва, и адът, и ще бъде в огненото езеро. Втората смърт. Кой да кажа, това е страшно. Но сега има надежда за тези, които са Христови. И надеждата е Словото Божие казва така. И никой, който е жив и вярва в мен, няма да довека рече това. Нашата надежда е в Христа. В пример 10 казва Словото Божие, има 10. Защото всеки, който призове името Господне, ще се спаси. Всеки. В същото видят всеки един, който понякога хората казват, ама аз не разбирам всичко. Едва няма човек, който разбира всичко. Бог ни е дал Словото Божие, ни открил това, което е необходимо. Именно, Той е Твореца, Той е Създателя, открил ни грехопадението, закона, пророците, Христос, спасението и вече всеки има възможност да приеме или да отвърне. И знаем къде потоеме. И казва, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм и живота и никой не да ходи пред цялото чрез мен. Това е пътя. Сега, разбира се, има много неща, които... Винаги нещата, които разгледат хората са винаги тези неща, които са второстепенни. Някъде е написал Бог нещо и казва нещо, казва ми, тук е той така. И запащат тяхната много такива доктрини и почват споровите. После няма от тези спорови. Трябва да говорим това, което Бог е направил на кръста. Именно Той да е истина за нас. Защото Словото Божие казва, защото Бог толкова възлюби света, че даде своя донесен да не погине и никой вярва в него, но да има вечен живот. И коя е целата? Вижте, целата е тук е ясна. Целата е казва така, понеже Бог напретил си на света, да съди света, но за да бъде светът спасен чрез него. И нашата надежда, вижте къде е. В Йоанна 5 глава, това е каза, истина ви казвам, който слуша моето учение. Ще разберете се, виж колко ясни принципи. Който слуша моето учение и вярва този, който ме е пратил,
има вечен живот. А този, който ще и този, който вярва. Така. И е преминал от смъртта в живота. Значи, ако сме били мъртви греховете, сега вече сме живи в Христа. Истина се ми казвам, или час е сега, когато мъртвите ще чуят гласа на Божия Син и които го чуят, ще живеят. Кои са мъртвите? Хората, които не познават Бога, са мъртви. Но чувайки благата вест, приемайки ги, тези хора имат шанс за живота. Това е реалността. Значи, тук не става дума, че едва не ще умрем и тогава там някой ще не издърпат от гроба. Не. Днес и сега е времето. А ако си без Господа, си мъртва греховете си. Необходимо покаяние. Ако си приел Христос, следвай Господа и запознай хората с този, който вярващи. Значи, вижте, аз съм много предсказал, християнството няма спирки. Няма празно пространство. Понякога хората казват, аз съм спасен сега, но роден съм, името е в небето, имам си дарбичка, имам си Слово Божие, даже изпомням си дата, когато сме били кръстени с Святи Духите, и имаме си някой, това е нашия духовен кът. Обаче, това е един кът, в който трябва да растем. Не може да се на същото място. Преди време една всички беше ми казала така: брат Пари, Словото Исус казва, комуто много е дарено, много ще иска. Аз искам много, аз искам малко. Вика, виж сега, това от една страна никой от нас не ланти за кой знае какво, но като цяло всеки от нас Бог му е положил талант, дарба. И този талант е не за самия човека, а да може да работи за Божие царство. И хубаво да кажеш, Господи, какво мога да правя аз? С какво мога да полезна за Божие царство? И ако ти се самолиш така, Словото Божие каза, жът тази вълна, работни си малко. Сега дума, ти праш пред Бога една покана за работа. Кажеш, Боже, аз искам да работя на Божията нева. И вярвай, че когато идеш при Господа с чисто сърце, Бог непременно ще вложи твоята молба. Ще приема молбата ти и ще назначи на работа. Това е разбител, това е самата истина. Бог не го не връща. Ще кажа, защо поднете, рибарите не бяха най-грамотните хора. Не бяха най-учените хора. Имаше учени, фарисеите, книжници бяха по-учени хора. Обаче той отиде при тях. Той отиде при рибарите. А в Деяния каза си, забеляха, че са били неграмотни науки рибари. Да, не. Сигурно се знаем да пишат, ама не са били толкова грамотни, колкото са останалите. Но това няма никакво значение. При Господа всеки наистина може да свърши делото, което Бог има за него. Иска се от хората да бъдат верни на Бога. И сега, не трябва да живеем с мисълта за Бога, че като един когото ще сечем и ще видим чак край на живота си. Вижте, Бог иска днес сега да имаш общение с Него. И когато се молим, ние трябва да вярваме, че Бог е тук, Бог чува и Бог има начин да отговори. Защото чрез друга стара религия сега, примерно си заучаваме едни красиви молитви, ще ги правим тук, едва не ще се причитаваме едни други. Не, полза няма от нещо. Ползата е пред Бога да вървим чисти и искрени. Макар че Бог знае предварително нуждата, той иска да изговориш ти в твоето сърце. Ще кажа, защо е важно. Израелтяните бяха 630 години под робство в Египет. Божий народ под робство. Но те живееха там, работиха там, пъшкаха там, имаше приятно, но стояха там, нищо не правиха. И когато изведнъж се сетиха, извикаха към Господа, тогава стана промяната. Бог чу молитвата, видя положението, слезе и ги избави чрез Моисей. Това е един принцип. Докато стоиш в греха и мълчиш, няма да избавление. Но ако извикаш към Господа, Бог ще чуи, Бог ще види и Бог ще избави. Така е с всеки един човек. Сега, Бог е жив и Бог желая хората да осъзнават, че имат реално нужда днес, не един като си починем. Днес, и зато евреите питат така, ако днес чуете гласа му, не закоревявайте сърца си. Това днес, за мен не може и днеска, за други може да утре, за може да сега думам, Бог и да при хората от него време. Исаия 55 казва така, търсете Господа, докато може да намерите, призовавайте го, докато е близо. Значи говорим, когато Бог е близо. Вторият писем, извинявай, 16 казва така. Вторият писем, 16 Божиите очи чета само там, по цвета на цялата земя и търсят сърца, съвършени сложени към него, за да се покажат милости към тях. Бог търси сърца и днес, които наистина го търсят. Ако не го разбират, ако не част не разбират нещата, но търсят в себе си, искат да знаят за Бога. Непременно Бог е да при тях се открива. И сигурно кажа, че Бог не се крие. Бог е готов да се скрие всеки, но иска се, наистина, Амос 5 ще казва така, потърсете Господа и ще живеете.
Но Бог е навсякъде, да. В Деяния 17 глава, 5 Ареопага, даже смесих. С когато Павел говори, че пред Ареопага там имаше много философи тогава, той говори за Бога и каза така, защото в Него живеем, дивим съществуваме, в Него. Той е нашата естествена среда. Бог е навсякъде. Няма място, където Бог да не е. Псалми се казва, но тя горе в небето, там си, сега долу и там си. Къде да отиде? Няма откъде да бягам от тебе. Светлявата от тъмната, нищо няма скри от тебе. Бог е навсякъде. И важно е ние да го потърсим. Но, иска се лично решение от всеки един човек. Еремия, 2013 казва така, ищи ме потърсите. Ищи ме намерите, това, което ме потърси, с цялото сърце. Слава Богу. И сега така съм много към самата история, върху която Матея 22 глава, когато Исус беше се питал от едни хора, там имаше разговор между садукеи, фарисеи и народа, и там беше Исус Христос. Имаше две секти, садукеите и фарисеите. Садукеите, те приемаха само Тората, петъкнижието, не вярваха нататък нищо. Тяхто учение беше само Тората. С тях не вярваха, че има възкресение, не вярваха, че има ангели. Докато ние си вярваха във всичко, но не познаха Бога. И това са, виждат, двете крайности. И сега, и днес има хора подобно на тях, които знаят за Бога, ама не познават Бога и живеят със своето знание, религиозни хора. И има съм моменти, в които на човека му говори, той ми казва, ама чакай, брат, чакай, аз съм православен християнин. Не ми говори. И той казва, аз от малък съм кръстен във вода, има своите аргументи. Имам диплома там, че съм кръстен. Към добри, ти вярваш Христос. Чакай, той е друг въпрос. Аз съм като християнин, каза. От рождението си. Добре, към. Значи много ме трудно да говоря на хора, които имат себе за християни, а не познават Господа. Такива бяха книжниците и фарисеите. Тези хора говореха за Бога, ама и се казва, си говори за Бога, ама сърцата им стоят далеч от Него. Сега, нека да завърнем самата история се вече. В същия ден дойдоха при него садукеи, които казват, че няма възкресение, садукеите. И попитаха го, казвайки, учителю, Моисей е казал, ако ме брат ти, бездетен, брат му нека се ожени за жена му и да издигне потомък на брат си. Това е от закона, ще прочитаме сега закона там. А между нас имаше 7 братя и първият се ожени и умря. И като нямаше потомък, оставя жената си на брат си. Също и втори и трети до 7. И поради всичко умря и жената. И те възкресението на кого от 7-та ще бъде жена. Защото те всички я имаха. Исус отговори им рече, заблуждавате се, като не знаете писанията, нито Божията сила. Той казвам, че е много важно, когато вземем даден стих, даден пасаж, да разгледаме в контекста на цялото Божие Слово. Не само отделно, тук пише това, тук пише точка, запитай, край, това е всичко. Не. Всяко Слово Божие е опитаното трябва да се вземе в контекста на цялото Слово. И Исус каза така, заблуждавате се, защото възкресението на мърт нито се женят, нито се омъжат, но са като Божите ангели на небето. А за възкресението на мъртвите се ли чили онова, което Бог говори, когато казвам, аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яковов. Той не е Бог на мъртвите, а на живите. Слава да бъде Господа. Сега, нека да помисля малко в Стария Завет, 1-2 стиха само, да дойдем на това учение, което те реално вярваха и беше правилно. Въпросът е сега. Те идваха при Исуса да го изпитат. Те не вярваха, че има задрумен живот, не вярваха, че има ангели, обаче идваха едва да кажат цял ден, им тук пише така, ти го ще кажеш. И в Трудека да казва така, ако живеят братя заедно, един от тях умре бездетен, жената на умрелия да не се омъжи вън от семейство, за чужд, братът на мъже да влезе при нея, да я вземе за своя жена и да изпълни към нея длъжността на девер. И първи родният, когато те роди, да наследи името на умрелия брат, за да не се изжи името му от Израел. Сега, това е наистина така. Сега но те дълга с аргумента, че така пише в закона. И едва те почнаха сега, имаше един брат, той и 7 братя. Там те кой ще прави сега, не, как ще разделят? Сега, те садукеи, те бяха така секта, които спореха, винаги спореха, защото не разбираха писанията. И когато Исус им говореше в прав текст, те винаги бяха готови да спорят. Много пъти праща така отделни техни учениците да застават срещу Христос. Но Исус винаги ги обореше с Божие Слово. В Деяния 20 глава, казва така. 20 глава, 8 стих така.
И когато реши това, възникна разпад между фарисеите и садукеите и събранието се раздели. Виждаме, когато се говори Словото Божие, винаги всеки дърпа черката към себе си. И днес, за жалост, има такива общества. Значи, някой църква поставя нещо като своя идеология на първо място. Другото място. И когато се говори истината, си казва, чакай, се там така, но ние така вярваме, Знаете, това е страшно. Трябва да поставим истината над всички вярвания. Защото понякога вярванията са с времето, приели сме от някого нещо, приели сме от така, това е истина, държим го със сърцето си и когато чуем истината, не искаме да оставим миналото. Искаме да оставим миналото. Не става. И сега, защото садукеите казват, че няма възкресение, нито ангели, нито дух, а фарисеите признават и двете. Сега едните виждаме ги вярват, другите вярват, а пък не познават Бога. Страшна работа. И днес им подобни неща. Сега обаче, въпросът беше възкресението на кого ще бъде тази жена. Кой е Христос? Той не почне да обяснява, едва не кой ще става, кой няма става. Той им каза така. Заблуждава се, като издаете писанията. Сега малко четете, малко познавате писанията и няма как да знаете истината. Сега, той каза, защото възкресението ни се женят, ни се мъжат. Сега, има два стиха в Словото Божие, които апостол Павел и Йоан дават така едно леко откриха от вратата относно това бъдещето време. Сега едва ли може някой със сигурност да каже точно какво ще правим там. Много се питай, брат Пари, като какво ще правим. Чакай. Нека първо си ребето, там Бог ще реши какво ще правим. Не е наша работа. Самия апостол Павел каза, дано всяка достигна на мъртви. Това е най-важната сила, цела на едно. Там, като ти ще им Бог ще промисли, кой ще прави. Тук вижте, в Коринт 13 каза така, защото сега виждаме нещата неясно, като погледало. А тогава ще ги видим лице в лице. Сега познавам отчасти, а тогава ще познаем напълно, както съм бил и напълно познат. Самия апостол Павел каза, познаваме нещата отчасти. Какво да ви каже? Апостол Павел има толкова много откровения за небето. И вижте колко е наистина. Говори така, но не говори на празно. Говори кратко и ясно. А вижте се, Йоан, любимият ученик на Христос, в своето послание каза така. Именно говори за вечността. Първи Йоан, 3 глава, 2 си каза така. Възлюбени, сега си Божи чеда и още не стално явно, ще бъдем. Но знаем, че когато стане явно, ще бъдем подобни нему, защото ще говорим както е. Няма да нищо повече сега. Там, като ние ще разгледам, но ще бъдем подобни на Бога, и наистина това е много важно. Сега, каза като Божи ангели на небе, това е Христос. Сега нямам представа какво са ангелите. Но знаем, че са при Бога и знаем наистина, че е добро. Сега нямам точно представа, какво представляват, каква физика имат, кой виждат, кой не виждат. Това си имат много въпроси. Нали? Но въпросът е, че ще бъдем подобни на това. Сега, относно възкресението на мъртви, Словото Божие каза така, в 31 стих, вижте каза сега. А за възкресението на мъртвите, не сте ли чели това, което Бог не говори, когато каза, аз съм Бог Аврамов, Бог Исаков, Бог Яков. Тук не каза, аз бях Бог, и преди Бог съм сега и Бог ще бъда. Бог винаги говори в единствено число, в сегашно време. Бог винаги е днес и сега. При него няма минало, на нас хората има минало. Има следващото и бъдеще. Миналото ако сме били, на следващото сме днес. Бъдещето ако ще бъдем, Бог знае къде ще бъдем. Нашата време при него. Но при Бога всичко е днес и сега. Това няма къде да го разберем. Но когато Бог се яви на Моисей, тук помните, тогава той му каза наистина, и да изкараш моите люди там от Египет. Тогава Моисей каза, ма Господи, кой съм аз? И какво да кажа на хората? И това беше нещо много важно, ще кажа защо. Самия Моисей, помните, при да се Христос, той да прави на убийство там. Да прави на убийство и това беше причината да избяга от двореца. И тук беше, когато отива планината, там по грешната капина, го срещна Бог. И тогава се кратък разговор с Бога. Бог каза, иди, че ще скажеш моите люди. И тогава той каза, кой съм аз? И кой да кажа на хората, кой ме праща? И тогава Бог каза, аз съм онзи, който съм. Вижте, като излезе на обикновено изречение, но на арамейски това означава, аз съм вечно живеещият. Значи никой друг не може да каже това нещо. Вечно съществуваш, вечно живееш, това е Бог. И наистина, Бог се изяви на Моисей като такъв. Вижте, в Изход 3 глава, ще прочетем сега. 6 глава каза така.
Казва още, аз съм Бог на бащите. Бог Аврамов, Бог Исаков и Бог Яковов. Сега той каза, аз съм Бог на всичките, които са полиса на земята. И сега и реално подняването, виждаме Словото Божие, где така, че слънцето пече за злите и за добрите. Водата идва за злите. Реално Бог се грижи за цялото творение. И за вярващите, и за невярващите. Птичките, животните, всичко, всяко живо същество се нуждае от живия Бог. И наистина е важно да това разберем. И важно е като християни да имаме ясна представа на къде сме ние. Докъде осъзна нашата вяра. Ще кажа защо. Чувал съм много пъти споеди, вашите си ясно добре. Не пък, утре един, кой ще стане, Бог знае. И понякога всичко е толкова кратковременно, да мислим за нещата днес и сега. Обаче Бог иска да се свяра в Него, да е за бъдещето. Защото всичко е в Неговите ръце. И така, ако няма възкресение на мъртвите, то не ще бил възкресен. И ако Христос не е бил възкресен, то празни нашата вяра. Знаем, че ако не вярваме в Христос, то тогава сила, къде да кажем, напротив да си вярваме. И после така. И ако Христос не е бил възкресен, суетна е вашата вяра, вие сте още греховете си. Това, което смисля живота е на тази земя, именно кръста. В Коринтия 1:18, он е брат прежден си, каза така. Коринтия 1:18. Словото на кръста е безумие за тези, които погиват, а е Божия сила за спасение тези, които трябва от Него. Виждаме, кръста е това, което разделя хората на две. Макар че Бог всеки човек да бъде спасение. Но всеки човек трябва да дойде при кръста, да се покая, да оставяте греховете си и започне нов живот. В Притчи 23 казва така: който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Вижте Йов, това е една от най-старите книги, какво казва сега за Бога. Йов 19. Йов 19 казва така. 19, 25, 27. Само си надирайте. Така, Йов 19. 25. Защото знае, че е жив изкупителят ми. И че последно време ще сяда на земята. И като стие след кожата ми това тяло, пак бъдат плътта си, ще видя Бога. Когато само ще видя, и очите ми ще го гледат, и той не е като чужденец. За тая гледка дробовете ми се топят дълбоко бедно. Помните ако става въпрос. Това е псалош Йов. Така че трябва християните да им е правилно разглежда и разбиране за това кой е време и кой е Бог за нас лично. За някои хора Бог е Творец Създател, някой там на небето. За други хора той е техния Бог. В Исаия 50-15 така: Бог обитава вечността. Нощи там, където има съкрушено сърце и разкаян дух, за да съживява духа на смирените. Така че Бог идва при всеки един, който се смирява, който се покая, който го приема. В Притча 23 така: който крие престъплението си, няма да успее, а който изповяда и остави, ще намери милост. Слава да бъде на Господа. И тук напълно се казва, Бог не е Бог на мъртвите, а е Бог на живите. И пред Бога ще се живе. Сега за нас, ние сме хората наистина начало и край. Някой се ради, ще отива, изпращаме хора. Обаче, разбира, пред Бога всичко е живо. А после жив си, ама къде си? С Бога или без Бога? Това е важният въпрос. И доста Бог се грижи за всичко, вижте много ясно в Матея 5 глава, 45 стих. И наистина, аз наистина за себе си така много си мисля, Бог знае предварително кой ще вярва, кой няма да вярва, и въпреки това дава шанс на всички. Дава шанс на тези, които няма вярват. Дето го хулят и на тях им дава шанс. Помните на кръста Христос. Той го каза, те го водиха шамари. Подигравах на това, каза: Отче, прости им, те не знаят, що вършат. И тук Словото Божие каза така: вижте, Отец, който не е, защото той прави слънцето да изгрява назите на добрите и да дава дъжд на правилни и неправилните. Бог е този, който не се снабдявачко. Сега имаше си в Йов 25.3 каза така. Йов 25.3. Няма да ще много сигурно, защото няма много време, но каза така: имат ли брой воинствата му и върху кого не изгрява негова светлина? Разбира се. Защото наистина Бог е милостив към всички. И всичко те може да вижте. Милост към всички, но спасението е само тези, които вярват в Христос. Това, че Бог е милостив към всички, това не е универсално спасение, разберете ме.
Много хора казват, може ли добрия Бог да хвърли него пада? Вижте сега. Бог е добър. Бог е милостив, Бог е любящ. И понякога ни казваме само, взима една страна на Бога, само доброто. Но вижте, Бог е справедлив. Има Божий гняв, който се открива срещу нечестието. Това е същия Бог. Така че, Бог е добър Бог. И именно по това, че Бог е добър, Бог да трябва да допусне греха в небето. Бог пати Христос на земя, да влезе греховете и който иска да бъде с Бога, на тази земя е времето, което аз прави живота си. Трябва да се обърне към Господа, се покая да бъде спасен. Сега, всичко това става, разбира се, чрез Христос, когато дойдем при Бога, идем в сърцата си и казвам, Господи, наистина, приемина. И вижте, Бог позна сърцата на всички хора. Така става дума само, да кажем, няколко думи за покаяние. Тези хора, които бяха при Йоан Кръстителя, помните, бяха при него и той каза, Рожбе и хине. Що? Той знаеш какво идват при него. Той каза, не ще да бъдете равно потомство. Пренасяйте плодове достойни на покаянието. И така Словото Божие още казва така. Матей 5:8, блажени чисти по сърце, защото те ще видят Бога. Чисти по сърце. Да идем при Бога такива, които сме, да бъдем искрени пред Господа. Не да сега пренега хора с хора и един други може да се послагаме като хора. Това сказва нещо, не си показваме също си кой е. Говорим се хора света. Но Бог не може да бъде излъган. Бог не може да излъган. При Бога идем такива, които сме, и Бог е този, който променя всеки един. Вижте, второ ще наш притча, 23 така. Който крие престъплението си, няма да успее. На който изповяда и остави, ще намери милост. Това е истината. Сега, в притча 29 говори, казва, че всъщност никой сам себе си не може да очисти. Никой сам себе си не може да подготви за небето. Сега, първо някой може да каже, аз ще правя добри дела, ще бъда добър и на крайна сметка Бог ще ме приеме поради това, че съм добър. Това е на безмислица. Заблуда. В Стария Завет Исаия казва така, вашите правилни дела са като мръсна дъб пред него. И тук в притча 29 така, притча 29. Кой може да каже, очистих сърцето си, чистам от греховете си? Никой не може да каже. Но този, който наочиства, това е Христос. И именно Христовата кръв. И когато дойдем при Бога, с вяра, кръвта на Христа наочиства всеки грех. Словото Божие Първи Йоан казва така. Първи Йоан 1:7. Секунда. Ясно говори как става прощаването и очистване на греховете. Но ходи светлината, както е светлината, има обещание и на други кръвта на Сина му, с Христа не очиства всеки грех. Значи виждаме, че кръвта на Сина му, идейки при Господа, се покаяме, казваме, Господи, прости ме. Евреи 10 месеца така, и греховете и беззаконията ви няма да помня за винаги. А относно възкресението сега, ще кажа, защо ви казвате неща. Понякога да питат, братари, там какво ще правим? Как ще ме обличи? Много се казва, как ще ме обличим? Как ще житието, битието, ще бъде там? Вижте, това, което на открива Словото Божие, това е. Там, което ти ще имаш много по-голяма яснота. Ще дам ви пример сега, вижте. Само ще дам накратен пример. 15 глава казва така на Коринтяни. И как сме облекли в образа на пръсния, ще облечем и образа на небесния. Някой помни ли как се родило? Никой не помни. Няма как да помниш. Сил под работа на майка си, чувството беше изревал си и почва нов живот. И както си на тази земя, без да разбереш, така ще ищиш небето. И как си дошли, така ще учим в образа на небесния. И като това казвам, братя, че път и кръв не могат да наследят Божието царство, нито от тленото наследят тленото. Ще дам един пример сега накратко, само за секунди. Аз съм казал друг път, но пак ще кажа. Една жена била бременна с близнаци. И двамата, бидейки вътре, в отробата, сега разсъждавали. И един казал, сега, братко, колко тук си дали в отробата, мама се грижи за нас, безопасност, и един сега слушаме си, тук сме добре. А другия казал, не, тук е времето, което се подготвяме за истинския живот. И той казал, ти откъде ще има и друг живот. Сега дума, ние в момента стоим в отробата на света. Подготвяме се за истинския живот. Има хора, които вярват, има които не вярват. Тези, които вярват, ще губят този живот. Тези, които не вярват, ще погинат. Това е самата истина. И сега, в Словото Божие, тук Словото Божие много ясно говори какво има наистина това, което има Бог към нас. И нека да това, което Бог не е дал, да стои върху него. И каза така, според както някой е писано, каквото ако не е видяло, ухо не е чуло, на човек си е дохождало, това е проекта Бог си е които любят. А нас Бог при това чрез духа. Няма как да се обясни нещо, което не е обяснимо.
Сега, знам, че пребуваш в съвършено. Сами си каза, дома на царя и много обиталище. Отивам да приготвя място. Като да правим място, защото да живеем така само за тебе. И вие знаете всичко. Да, той не знаем тези неща, които Бог ни разкрива за небето. Отчасти знаем всичко, разбира се. Но това, което е важно е да останем в Словото му. В Словото Божие иска, Матина 60, моите думи, дух са и живот са. Ние се рождаем все повече от самия Него. Когато Христос проповядваше Словото Божие, тези хора, които слушаха, те не бяха някакси как да едва не вярваше. Това бяха религиозни хора, евреи. Те знаеха за Бога. Знаеха за Бога, но правиха разлика между това, което чуват от Христос и това, което чуват тяхните лидери. И казаха така. И когато свърши Исус думите, народ се чуеш на думи учението му. Чуеха защо? Защото ти ги получаваш като един, който има власт, а не като техните книжници. Имаше разлика между ученията. И кой ще свето? И когато седи от хълма, последваха големи множества. Слава да бъде на Господ. И наистина важно е. Изкуството трябва да се проповядва навсякъде, където можем да разбира се. Той каза, аз съм пътят, аз съм истината, аз съм живота, никой не да ходи през цялостен чрез мен. И спасението е свързано с относната личност. В една страна си казва така, а това е вечен живот, да познае тебе, единият истинен Бог и Исуса, който си изпратил. Религията говори за Бога, но не води към Бога и няма спасение. Така че нека Бог да благослови, нека да стоим в истината и знаем, че Бог е жив и днес. Той не се е променил. И Него слово продължава да иска да бъде актуално и поканата на Бога продължава да бъде актуална и днес. Нека Бог да благослови. Амин.